Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина. Боже, Боже на моето спасение. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплати от Духа Света го и Дева Мария и стана човек. И бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царство не ще има край. И Духа Святаго Господа Животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Свети Боже, свети крепи си, безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепи си, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепи си, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и присно веки веков. Амин. Отвори устата ни и изпълни с хвала за Тебе, за да можем непоколебимо да възпяваме и прославяме Тебе във всичко и от всички прославям Бог и безначален Отец със Своя единороден Син и със светия благи и животворящи Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. И във веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сина и Святому Духу, и нині присно во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Възкръсли от мъртвите Христос, истинския Бог наш, помолите на своята пречиста и порочна свята майка, на светите славен сехални апостоли и всички светии. Да им помилвай, спаси като благ и човек робец. Амин. Молитваме си Ти, Отец наш и Господ Исусе Христе Боже наш, помилуй, спаси нас. Амин. Амин. Придите свят от невечерnego света и прославите Христа, воскреша го и измертвих. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнати Исуса. Няма го тука. Той възкръсна, както бе казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ, и идете скоро, да обадете на учениците му, че той възкръсва от мъртвите и ето преварва ви в Галилея. Там ще го видите. Наказах ви. И като слязоха бързо из гроба, със страх и радост голяма, се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето и Исус ги срещна и рече: радвайте се. А те се приближиха, хванаха се за нозете му и му се поклониха. Тогава Исус им казва: не бойте се, идете и обадете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отиваха, ето някои от стражата, като влязоха в града, обадиха на първосвещениците за всичко станало. И тия, като се събраха с стареите и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: кажете, че учениците му дойдоха нощем и го откраднаха, когато ние спахме. И ако за това стигне слух до управителя, ние ще оталожим гнева му и вас ще избавим от грижи. А те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая мълва се носи между юдеите и до днес. А 11 ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като го учите да пазя всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Създаденият ни Дух свети. От любов към човека сам Бог се въплати, живя сред човеците и като човек пострада заради нас, за да победи врага на нашето спасение, възкръсвайки от мъртвите. Затова и пътят към възкресението за живот е този на любовта,
в подражание на завещания ни от Христа Исуса вечен и неизменен образец. И затова е толкова трудно, когато и днес ставаме свидетели на отсъствието на тази любов, когато виждаме враждата и омразата между хората, желанието за превъзходство и надмощие над другия, да продължават да обсебват човешкия ум, да помрачават Божия образ в човека и да ни отдалечават от Небесния Отец. Трудно ни е да се примирим с това, отказваме да го сторим и отново свидетелстваме за това колко благ, търпелив и многомилостив е Господ, който не иска и не търси смъртта на грешника, но желая да се отвърне грешникът от пътя си и да бъде жив. Нашия Бог Господ Исус Христос, който възкръс от мъртвите, е всесилен и всеблаг. Той има властта да покрие и очисти всеки грях, да изтрие всяка сълза от очите ни и да претвори всяко зло в добро. Бог е абсолютното добро и неизмеримата благост и милост и човеколюбие. Той е светлина и в него няма никаква тъмнина. Свидетелства светият апостол и евангелист и тайно зрител Йоан. Тъмнината властва само в този свят, но с Христовото възкресение вече е победена, защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Ослепителната светлина възкресението преобразява всичко и всеки го и огрява пътя ни към вечния живот, независимо от цялото зло около нас. След утрото на възкресението злото е преодоляно и обречено, защото бе унищожено най-силното му оръжие смъртта, чрез която го властва в света. Нека радостта, която възкресението на Спасителя ни носи, да бъде винаги с нас и тази радост да бъде пълна. Да живеем с възкресението и да осъзнаваме дълбокото в сърцата си необратима промяна, която е настъпила в нашия свят в утрото на Пасха, когато мракът завинаги постъпи пред светлината, която той не можеше да вземе. Врагът на човешкото спасение беше надвит и посрамен. На мястото на отчаянието дойдоха вярата и надеждата и животът се възцари. Нека следваме светлината, огряваща пътя ни към вечен живот и Царство Божие и да работим усърдно за своето спасение. Да не бъдем равнодушни наблюдатели на злото и неправдата, които ни заобикалят, а дейни Господни са работници във всекидневната борба за живота, добротворци и миротворци, достойни за името Христово. Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ и сущим во гробех живот даровав. Позволете им от свое име и от името на Врачанския митрополит Григорий, който е наместник на Светия Синод, да изкажа благодарност първо за поканата днес да бъдем заедно тук, а пък и да се поздравим с Христовото възкресение. Нека Христовото възкресение, както прочетохме в посланието на Светия Синод, тази светлина да озари наистина сърцата ни и да бъдем наистина по-добри хора и да се стараем така да бъде не само когато евентуално постим и когато така спазваме постите, но да бъде така през целия ни живот. Нека Божието благословение и Неговата милост да бъде върху всички вас. Амин. И всеки от вас, разбира се, да занесе и тази благодат, която имаме, именно благодатния огън, в къщите си като благословение. Амин. Бъдете живи и здрави.